Медитация вълните на плажа. Ако се намирате физически на плажа, може да седнете, да останете прави или да се разхождате, гледайки водата. Може да наблюдавате вълните или да си затворите очите и просто да слушате прибоя. За да изпълните тази медитация, обаче не е необходимо да бъдете в близост до вода. Вие може навсякъде да я направите. За целта може да седнете удобно навсякъде, да легнете и просто да си представите, че се намирате на някой спокоен плаж. Нека да започнем. Затворете очи. Направете 3 вдишвания през носа и издишайте през устата. Представете си сега, че се намирате на спокоен плаж и водната шир пред вас е едно огромно тяло, изпълнено с живот. То притежава силата да изчиства и обновява душата и да й вдъхва сила. Сега си представете всички морски създания, които го обитават. Китовете, морските костенурки, акулите, морските лъвове, морските звезди, октоподи, раци, медузи, тюлени, делфини. Представете си ги не просто като морски обитатели, а като част от живото тяло на океана. Те и океанът са едно. Представете си, че вълната, която виждате пред вас, притежава не само силата на самата жива лечебна вода, но и силата на всички населяващия морски създания. Разливайки се, тя започва да навлиза в душата ви и стига до всички емоционални травми, наранявания, които сте преживели през живота. Вълната залива всички вредни мисли и емоции, съпътстващи травмичните преживявания от миналото. Тя отмива и пречиства всичките ви мисли, болезнени емоции и душевни рани. А оттегляйки се, отнася със себе си всички тези нечистоти. Към брега приближава нова, чиста и свежа вълна. Тя също навлиза в душата ви, за да отмие остатъците от емоционалните рани, предизвикателства и трудности. Бурна и пенлива, тя се слива с кръвта и душата ви. Изтегля всички емоции и мисли, които ви държат откъснати от тялото и ги отнася със себе си в океана. Всяка нова вълна идва, за да отнесе със себе си по-малко от болезнените спомени
раните от минали животи и душевните травми. Вижте как всички те се разтварят в безбрежния океан. Позволете на водата да отмие всички петна от душата и клетките ви, докато се почувствате пречистени от могъщата лечебна солена вода. И всички ваши спомени за токсични мисли, емоционални рани и неволи изчезнат. Изчезват безвъзвратно, погълнати от необятната водна стихия. Когато се почувствате готови, позволете на всяка следваща вълна да донесе сила и обновление на духа и душата ви. Океанът е един от най-заземяващите източници на енергия. Нашите токсични мисли изобщо не са заземени. Те са хаотични фрагменти от отровна, нехармонична енергия, която върлува в душата и духа ни. Заземяващата сила на океанските вълни неутрализира шумната, статична и токсична енергия на травмите. Представете си как вълните заземяват и лекуват тези душевни рани. Ако вярвате в ангелите, призовете ангела на океана. Тя ще ви помогне да постигнете най-подходящите душевни нагласа за тази медитация.